Здравейте хора, аз съм Занко и днес имаме в сервера на Кристиан, т.е. Кристо74, тук с мене и Рами, който е и Рами, и няма сервер и така. И бати прецаканото го започнем. Да, аз съм Занко. Ето ме, Не, той е Мартин. ето ме, аз съм дома. Стеснявам се. Студенти! Аре, стига се легави, бе! Не се лигава, баща има при Добре, и сега ще правим градинка. Уху! Да, здравейте хора, аз съм Кристо. Крисито 84. И сега ще правим градинка за такова. За семета и глупости. Аз ще се създава както от дърво. О, каква хубава лопатичка имам. Раз, два, три. Имаме ръка. Така. О, Къде това ще е е много. тази градинка, бе, хора, бе? Аз без искам съм сложил някакъв пугин, къде ми дава голстон. Под земята ли ще? Не, ще е тук някъде. Окей, чай да разчистя тия прости, че ме дразни. Така, е тук ще е. Аз спирам, а това тя вие трошите. Чай да си взема такова. Лопата, Време. защото за градинката се сещам, че ще ни трябва лопатка. Да съм Ай, хора, лопати, да знаете къде има? Че е струмно нещо такова. А тук, на това. Уй. И някой такова. Я набира някой да списа си. Аре бе, аз сам ли си правя фермата? Абе, чакай по да събера качо, дърво и да ти дам. А ти ще правиш качеството и дърво, Тук защото... няма лопати, бе, тук няма лопати, ще ви лопати. Еми, направи си. Отиди в честрума. В смисъл, стария честрума. Имаме желязо. Имаме само 3. Ама къде погребна с TNT къщата? Не TNT, това е крипър. Че е струма. И Дани е виновен. Дани, ела да ги оправиш сега нещата. Това е крипър ми идва. Ау, ще му да... Ама Сори, какво? просто беше Честата не виновен. пострадах, обаче табелките се махнаха. О, Да, наистина, честата не пострадаха, това е много яко. А ти ще ме запомниш ли? От светлата страна. Белите даже също са се премахнали, бе. О, кокаин. А, това е захар. Не този път. Да, това е хубав замък, който направихме преди. Това предложих да направим. и който е бати грозния, не знам защо. Да, ще правя поредица на различни клипчета на Майнкрафт, някакви такива прости, да. Преди снимах с Bandicam, но сега снимам с Fraps, защото Bandicam е нещо почва много да ми лаги. А с Frapsa не ми лаги, не знам защо. Просто Bandicam е нещо по-такъв. О, добре, разбрахме. Ако се чудите защо ви лаги, ако снимате с Bandicam, Уф, на теб ти лаги, защото ти си с мутан комп, окей? що не ми лаги с това, А що пък на мен не ми лаги с бандикам, а? О, фаре, преса ми се дървиш за като снимам клип. Аз ще си дърва. Защото ме дразниш. И ти ме дразниш, О, това ме мокни, аре муквай. Аре мокни и ти, бе. Аре мукни, че ще килна. Опа. Мусуля. А, и остава само сложиш стъклото и тяло. Написах нещо в чата, което никой не иска да го види. Аз ще го видя в конзолата. Аз не съм го написала, не съм цъкнала Enter. В клипа ще го видя. Знам. Така, тук това ли ще е градинката? Ако някой ще очакай да му дава как от дърво или не. Оф, еми, не, никой няма почака, защото така, никой. Ти си, Готов вече. еми, ти си при там, какво ти си наумил, аз нямам идея какво си наумил, така че. Тя качи го дърво да направиш градината, бе. Да, с 23 ще направя хубаво. Березови диски, ако ги свържеме.
Ще е хубаво, ако ги свършим с брезови дъски. Крис, брезови дъски да ги свържем? Чакай, не, аз имам идея. Аз няма да взимам участие, докато не таковат. Докато Криси не кажат какво ще стане, това за да го запълня все пак. И ми се пак, това ще е издърт. Къде има вода? Намерих. Чакай, имам идея. Единствения язовир, който има, бе. Къде ще бъде водата? Едно, две, три, четири. Крис Фрапса колко можеше да снима? Към 1 час. Уху, манега. Така. 5, 6, 7, 9. И това е една доста хубава градинка, която още не е свършена. Ти греша да те обсторя. Е така под водата слага е така, както да ловиш. Това да виж, е така го слага. Що? Така да го използвам това да луша, аз не знам какво да го правим. Е така да кажа, тук ще бъде водата по средата. Ти запри. Вода. Опа! Хора, аз ще правя къщичка. Са ни трябва още касови дърводанка. Дани. Аз имам макар за 20, имам 21. Аре една като не имаш. Аз нямам. Опа. Не имам демо, ми трябва стъкла. Ние нямаме едно стъкло. Значи ще е без такова идеята. Изпечи, Дани. Махнете го този дъжд. Махам го, защото лаги на хората. 29 ще 29. Не, направи още. Пак. Аз ще направя гейм от едно къщичката. Марто, Да. какво стана? Не изправно с разговора, не знаеш, такива чаткаше простийките, путките. Сори за думата, защото забравих, че си имам клипи и нали, с малко се увлякох. Някой да не е правил да прави къща. Тук па има това на маса нещо. Аз ще му бера железните влокове. И трябва да ще вземам тако. Да. Го направя както ти трябваше. Добре. Някой знае ли къде има пязли пред проблем не намирам? Някъде има ли това на Дарко? На черията гора наблизо има ли някъде? Не да знам. Ако няма въртина да просто. Но знам едно много яко. Какво да направим при странище? Такова малко репито и да направим риболовно някакво. Аз знам как да го направим. Да. Окей. Може да взема клей. Клей.
мога сега. А ти? Какво? Не виж, че си имам клипи, бате, точно мен ли трябваше да ме попиташ? Еми аз нямам клип. Може да видите дали имаме чест на клей. Мога да го взимам ли? Я стана. Имам един саки 50, това също стигна. Стако? Да? Ами я дай. Сами ще ви ще си спека първо. Ти чакай. И ще ти да ви спека. От те петино. В тази лопатка много бързо го правя. Искам да взема още кол, защото май няма да ми. Трябва да направя много. Аз печки не направих, бе. Имаме печки. Не, бе, аз без иска ги направих. Колко печки? 4. За къде ще ги оставиш? Не знам, без иска ги направих. Разсеях се. И кое ще да направиш? Стълбички. А не с такова, де. Не мога да ме разбереш, твърде си малък. Бамс. Тайни печки. Може да си направите хора тайни печки. О, къде ми е печката? Шляк. Опа. Добра идея. Ние после трябва да отиваме да вземем ендърперли. А да чеш да клей. Имаме клей. Окей. Невероятно тъмно. Айде. Ходя за камък. Имаме често много камък. Знам. Марто, ти какво правиш в момента? Строя къща. Няма да помагаш, бе. Ние направихме вече... Правиш още едно. Фънки идея. И така си има. Ето ще ти дам няколко. Това. Ава ли? Оф, чакай малко, бате, Кио. Да. Защото тук... Много нагоре, много надолу. Има всичко много. И да, хора, това беше от мен. Това е къщичката. Абонирайте се, харесвайте, пишете коментари и... Бай!